Чакай, сега искам да го снимам като прави само наляво и надясно дето ходи. Като му хаби с глава. Отказа ли се вече? Oye, venid aquí los dos. Saúl y Titia. Aquí. ¡Titia! Nos vamos a casa, ¿eh? Nos vamos a casa. Es intención porque no has pedido Nos vamos a casa. Aquí. Con el plátano. ¿Tú lo tenías aquí? Vas a saco de plátano. ¿Abierta? Vamos a dejar en la arena y ya. Siéntate ahí a merendar. ¿Esto qué es? A merendar en el sitio. Y luego te vas. Espera. Tienes Ah, no se va. Déjale que te vas a ver. Не, наистина. Някой невиляшка ходи. Сега не вярвам да му студено, нали? Кате. Не вярвам да му студено сега. Добре, възможно ли да правиш едно и също постоянно? Да. Как се върши като му хаби с глава? Толкова по задник няма проблем. Да не е по нос. Той нечко сложи, той сам се учили си се направи. Саско! Саско! Играй. В един момент той казва, вау, дърве. Сега. Ударили се на лелените. О, горкото. Чакай. На. Ето. Заповядай. И защо не ревна, само не взе палката заради ти ревна. Дали го снеката изпрещя. Беше паднал задник на едно купче. Ай, ще удари на ръба сигурно. Да, и после като го сняя в памперса, гледам така сини лила по задника му да има. 3 години. Entonces, en tu casa, a ver,